Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа в 321-я ден от войната на Русия срещу Украина и срещу демократичния свят. В последните дни руски редовни подразделения, но най-вече частната групировка Вагнер штурмуват, виждате, мощно Соледар. Грачето е на 15-ти на километра от Бахмута. Това са ужасяващи нощни кадри от дрон. Според експертите, тази упоритост на агресорите и отпора на украинците се дължи на взаимните страхове и на руснаци, и на украинци, че могат да бъдат овладяни изходите за изоставени подземни солни мини, които пък могат да дадат възможност за атаки в тила на врага. Впрочем, като продължение на снощния разговор с Руслан Трат от Атлантическия съвет, може да видите разговора в дигиталните канали на Денят. Като продължение на този разговор да отбележа, че собственикът на частната армия Вагнер, Пригожин, наричан готвача на Путин, се опитва да използва успехите си в района на Бахмут, за да укрепва ролята си на силов център около Кремъл. Може би сте забелязали, че от края на декември има отчетлива тенденция на засилване на западната военна помощ за Украина. След американските Брадли, сега е особено важно украинците да получат ето от танковете Леопард 2, които са в изобилие в армиите на европейските държави, но тъй като са германско производство тези танкове, за доставката им е необходимо разрешението на Берлин. Властта в Германия се колебае и затова има съобщение, че Франция и Полша се опитват да убедят Берлин да разблокират доставките на Леопард 2 за Киев, а знаково е и това, че преди малко в Харков пристигна германската, виждате, министърка на отбраната, на външните работи, Анна-Лена Бербок. И в пресконференцията, видяхте го, външният министър Колеба е поискал от Берлин точно това разрешение да бъдат изпратени танкове Леопард 2 на Киев. Утре по тази тема ще говорим с бившия военен министър Велизар Шаламанов. От българските политически теми. Днес повече подробности за поредния скандал. Какъв Шенген? След като българската държава изглежда неспособна да воюдва контрола на границата си с Турция от хора и сили с доказано престъпен генезис. Вчера ви казах, че Общинският съвет на Свиленград, доминиран от ГЕРБ, направи така, че след като небезизвестният Таки беше изгонен от митницата на капитан Андреево, уж временно митницата е преместена на негов, на Таки, частен паркинг. Затова съобщи с документи вчера разследващия сайт Бърт.бг. Днес главният редактор Атанас Чубанов ще даде подробности. Добър вечер, колега Чубанов. Добър вечер. И благодаря, че сте с нас. Скандалните случаи с капитан Андреево и Панаира в Пловдив са знакови за това дали българската държава е завладяна от частни и дори престъпни интереси и сили. Това е залогът на това какво правителство ще бъде съставено с третия мандат, чийто получател президентът Радев още не е обявил. Христо Иванов, съпредседателят на Демократична България, днес коригира огъня и каза, че ако получи мандат, ще иска да няма политически лидери в един бъдещ кабинет и коалиции. Продължаваме промяната. Какво казва по тази тема, изобщо за третия мандат, господин Христанов? Ние потвърждаваме, както и преди, че имаме политическа подкрепа към Демократична България. Разговорът за лидерите все още не може да се състои. Мой гост е депутатът от Продължаваме промяната Иван Христанов, който, впрочем, пръв се захвана с темата капитана Андреево. Ще говорим и за новото развитие на границата. Днес замминистърът Гечев, за да вероятно избегне тази скандална тема в развитие, обяви, че държавата ще направи своя фирма там, на границата, след като изтече договора с частната фирма за дезинфекция. Прословутата дезинфекция на преминаващия от и за Турция автомобилен поток. По политическите теми на деня ще говоря и с доцент Иво Инджов, преподавател в Великотърновския университет, защото е явно, че ГЕРБ е готов на всякакви компромиси и клетви, само и само да не бъде разследван за корупция и за всички други грехове на 12-годишното му управление Бойко Борисов. Например, днес Даниел Митов, бивш министър на външните работи, претендиращ да е виден евроатлантик,
омаловажи темата за опита на руския гражданин Гергов да придобие Пловдивския панаир. Това било, как казваше Митов, това било претоплен наратив, което най-малкото е невярно фактологично. От другите световни теми да отбележа, че опозиционната руска телевизия Дъжд, която заради едно необмислено изказване на водещ в подкрепа на руската армия беше заплашена с отнемане на литовския си лиценз за излъчване, Дъжд е получила лиценз за излъчване в Нидерландия. Тази вечер ще ви предложа един съвсем кратък откъс от няколко минути от документалния филм на Дъжд, преведен и субтитриран от «Ние идваме». Първата серия на филма «Необикновен фашизъм». Могат ли да бъдат сравнявани съвременна Русия и Хитлерова Германия? Препоръчвам ви, аз ще кача в страницата на деня целия филм, който е в YouTube. В Турция политическите събития засилват темпото си с началото на 2023 година. Ердоган не изключва по-рано изтегляне на изборите, предвидени за юни, критично важни за съдбата на демокрацията в Турция, избори за президент и парламент. Същевременно шестима опозиционни политически лидери се обединиха за съвместно явяване и управление, но пък, за да дразнят Ердоган, не съобщиха името на общия кандидат за президент. За всичко това ще говоря с доктора по история, специалист по Турция, Ибрахим Карахасан. Да отбележа непременно, че хазартното лоби в България контратакува. Днес в Нова телевизия, която по признанието на Васил Бошков зависи като новинарски бюджет от хазартните постъпления, гостува представител на Футболния съюз, който какво каза, разбира се, че българският футбол щял да загине без рекламите на хазарта. Защо обаче българският футбол се е докарал до там, че да е хазартозависим, както и много медии, впрочем, за това нямаше въпрос, а и евентуалният отговор би бил евентуално засрамено мълчание. Няма да пропусна и това, че за да започнат да продават мемуарната книга «Ето е на принц Хари, резервен». Книжарниците в Лондон отвориха днес още в полунощ и веднага бяха обсъдени от желаещи да прочетат откровенията на принца от първа ръка, както се казва. Книгата ще създаде много проблеми, ще донесе много пари на Хари и Меган, защото в нея той, например, разказва, че е молил баща си, сега крал Чарлз III, да не се жени повторно след смъртта на майка им Даяна, че е убил 25 въоръжени мъже, докато е служил в Афганистан, че е приемал психоделични лекарства, участие в отговор на пристъп за паника и освен това, че съпругата му Меган и съпругата на принц Уилям Кейт са имали трудна връзка. Да кажа само, че най-различни проблеми ще има от тази книга, но това, което е важно, признанието на Хари, че е убил 25 души в Афганистан по време на мисията, създава много-много големи проблеми изобщо за сигурността на кралската фамилия, изобщо за британското присъствие в чужбина. Ето и прогнозата за времето. На фона на кадри на живо от Амстердам. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, да кажа, че тази нощ и утре ще продължи да вали сняг по високите полета на Западна България и пред Балкана, в Тракия и в Източна България. Валежите ще бъдат от дъжд. Минимални температури 1-6, максималните утре 3-5 в Западна, до 9-11 градуса в Източна България.